приятелите, нещо за шефа, нещо, някоя такава песен да направим, нещо да измислиме такова нещо. А? Добре. Ами, айде да видим какво мислиш да правиме. Чакайте, момчета! Шефа звъни. Ало, Васко? Ало! Силата! Къде сте, бе? Репетираме! Айде чакаме ви във войводска среща, че сме се събрали. Във войводска среща, бе! Добре, идваме. Айде, чакаме. Айде, момчета! Айде, щом приеде. Айде. Аре, момчета, закъснехме, аре, момчета. Айде! Я отваряйте. O Vasco gilla beva, el Vasco que bashalena, sawa mavate gelena, nevigili te shunena. O Vasco gilla beva, el Vasco que bashalena, sawa mavate gelena, nevigili te shunena. Casai banderolite, por le milionite, casai banderolite, aman, aman, casai banderolite, por le milionite, casai banderolite, aman, aman, milionite, razdavashki, discotequite, ochudashki, всички хора ти завиждат, но нищо не разбират. Милионите раздавашки, дискотеките очудвашки, всички хора ти завиждат, но нищо не разбират. Късай бандеролите, върне милионите, късай бандеролите, аман, аман, късай бандеролите, върне милионите, късай бандеролите, аман, аман. Всичките момичета взимаш ги, къде ли ще ги водиш скоро ти? Германия, Холандия, може би. Процентите в бизнеса на 100 са ти. Всичките момичета взимаш ги, къде ли ще ги водиш скоро ти? Германия, Холандия, може би. Късай бандеролите,